Да. Да. Ставам, защото си взимам лимончетата. Добре. Аз това си ги оставя. Занасим ги в кухнята. Това няма да ти да видим побърна. Какво ще ни... Добре, всичките ли искате да взема или могат две да им оставя? Може да оставиш. Добре, айде, оставям ви ги тези. Айде, едно голямо да. Остана. Ма после ще искате да едете нещо вкусно приготвено с лимончетата. Да. Айде, това ма сега ще си оставим. Да. Видяхте ли ги? Как да. Ще ги включим в рецептите, не знам. Едните са тъмни, предположихме, че са по-дълго сушени. Точно така. Светлите се изсушаване около месеца, а другите са 45 дена. Да. Да. Добре. Ето. Давам ви ги. Благодарим. От тази страна. Добре. Светлата. Виж сега, когато ще се готви, е така, колко вкусничко да. Мириш и колко приятно някак си ни става. Точно така. Какво ще правим? Гала ще направим едни агнешки котлетчета с тези лимончета и... Към тях ще направим една гарнитура от салата табуле. Е, любима моя салата. Да. Наистина много обичам табуле. А какви ще са... Ще приготвим нещо... да. Също един кебаб, който ще е завит в лаваш, за който споменаха във видеото. Ей, днес да. Много ме спечелихте. Добре, с какво започваме? Това ще го киснем ли първо? Не, как се използва, Светле? Това, когато са цели лимоните, те се сваряват в подсолена вода, след което се оставят да изсъхнат, докато им се втвърди кората. Използват се по два начина. Да. Използват се по два начина. От тяхното действие в кухнята е да придаде лек лимонов аромат към ястията, които искаме да готвим. И то по-специфичен, виж, малко по-наситен ли, как да кажа? Когато се готви яхния или месо с тях, те се използват цели. Въпросът е да ги надупчиш или ето така да ги разрежеш, ако успееш. Да, за да излезе аромата. Когато ги готвиш в ориз, трябва да бъдат на прах. И това смилаш ги. Да. Добре. Ние как ще ги използваме днес? Ние ще ги използваме цели. Добре. И ще използваме доста лесен вариант. Взели сме си агнешки котлетчета, овкусяваме ги с сол и пипер. Много добре. До тук. Става ти почна да правиш... шишовете. Много е важно при шишовете да не ги заглаждаме, примерно като нашите кебабчета, а да се е така, да има да пръсти по тях. Пръстите, точно как? Така. Това също се прави. За което Ева разказваше, не мога да се е така, как се казва, шиички, остели нещо странно беше такова. Той е, буквално се хваща суровото месо и стоят пръстите, както е. Не, то е сурово, чисто сурово. И стоят пръстите точно както е щипнато парче тук има. Това нещо ще се прави, за да може, когато се готви месото, мазината, която изтича, да не остава просто на в начин, че както грил тигане или да пада от скарата, а да се върне обратно. Да, добре. Особен цвят има каймата. Каймата е агнешка и ние сме вкусили с една паста хариса, за която Светло ще ни разкаже да. Малко. Специфична. И аз само да ви да Светле, какво направи сега ти? Сложи котлетчетата с доста зехтинче ги маринова, да. Някаква подправка тук сложи не видя. Черен пипер. А, черен пипер, да, лимончето. И едно чесънче. Да. О, супер. И сега слагаме малко водичка. И ми добре. Или някакъв бульон, който обичаме и слагаме в фурната, се пекат. Слагаме? Да. Добре. Я да видя сега стамба. Слагаме малко мазнина на тях. Тя си агнешки ли казва, че са? Агнешка хема, да. Си мазнички много обичам. Да. Да. Вкусили сме, както казахме, с хариса, кимион, сол, пипер. Добре. Е, това няма за кинова, ли е го малко, гледай. Добре, добре. Нищо няма. От това да има топло. Добре. Светле, ти продължаваш да режеш. Да. Табурето ми е наистина много любима салата. И на мене. Въпреки, че не съм измислила още булгура с какво да го заменя, защото ми се ще... Е, ми добре, просто казвам. И да тогава го без. Избегна, но не знам с какво. Така. Я да видим. Сега? Да, изпичаме ги. И за гарнитура към кебапа ще имаме леща, червена леща, която е сварена. Пак много типична за много трябва да внимаваме да ни я приварим, защото стане на каша. Като я варим, я варим примерно до 80%, после захупваме с капак и тя ще заготвя. Тук имаме червен лук, който е маринован с лимон, зехтин и магданоз. И тази питка лаваш. Госта ми готви скоро в черешката на тортата и се мъчи 2 часа да запали едно барбекю. Пя му милия, какво ли не му прави, но сега не знае, че трябва да го посрещна умирисана на скара. Така, да кажем, табурите, това са съставките. Булгур, да. Който сме накиснали. Точно така. Ситно нарязано е всичко. Доматите, червения лук. Да. И накрая добавяме малко магданоз. Малко магданоз, много магданоз, лимон малко добавяме и салатата е основно магданоз и добавяме зехтинче. Да. Така. Гала, днес стоиш много далеч от мен. Много добре. Не, стамба не мога. Чувствам се пренебрегнат.
Направо, лютичко, сложил ли си нещо, защото като вдишах малко... Има да от пастата харистата. Има от харистата. Да, аз много обичам просто... Обичаш ли? Люто обичам много, да. А за пастата хариста ли ме питаш? Ми не знам, не съм... Тук съм яла, когато вие сте готвили нещо, иначе не мога да кажа обичам ли не. Питките ще ги препечем така, на тя. Да, съвсем да кратко да ги затоплим само. Знаеш ли, хариста е кръстена на нейната откривателка. Едно време, когато са били по корабите, са пренасяли много пълни кораби с провизии. Да. И пиратите разбиват корабите и на въпросния тогава кораб от пиратката е била жена. Ей. Да, казвала се е Хариса. Откраднали са тези люти чушлети, тогава местните, като са ги пробвали, са казали, че е нещо много по-различно и не е като тяхния пипер. Да. И тя, за да не я хванат, тъй като имала голяма акция след това, взела и ги направила на паста, за да не ги познаят, сложила е малко мазнина и кориандър. И така ги е скрила. Въпросната плячка така ги е скрила. Но по стечение на обстоятелствата един арабски бек тогава пробвал тази паста и казал, че без нея няма как да седне на маста повече да яде. И почва да пита как се казва, как се казва. И те казали, ами Хариса, Хариса, как се казвала жената. Да. Браво, Светла, много готино това. Хариса, ще знам, че... Да. Аз може да съм някаква наследничка на Хариса. Като се замисля, защото обичам люто, обичам злато диаманти, обичам да пия, обичам да мързелувам, пиратска работа. Да, така. За лаваша мога да кажа, ще се прави по много лесен начин. 3 части вода, брашно, 1 част вода и сол. Месец и 100. Добре, стана. Няма трябва да пта с форми си и си изпича. Само трябва още малко, но светлето тук реди върху питката. Да. Така ли ще сложим сега? Я да видя. Така ще ги сложи. Исках да видя аз как ще станат котлетите. Не им трябва много, нали? Те бързо стават котлетчетата. Или понеже не са пък на скара, ще им трябва малко повече. Не, около 15 минути и са готови. Даже аз тези... Ето тези тук вече не са. Най-лесният начин и най-често агнешките котлетчета, такива крехки на скара. Обаче сега, понеже показвам сега са малко по-различни. Различен вариант. Ето, виж. Много хубаво мириш. Да, усещам. Тези сме ги запекли. Браво, много. Знаеш как? 10 минути на фурната, както и отгоре и отдолу с вентилатор. И после още от 5 до 7 горе-долу, само от горната част, за да получим този цвят. Добре. И сега я да видя как ще направим тая красота. Ето ни е салатката. Гледайте сега какво хубаво котлетче си имаме. Направо ще си сложим итричките. Когато се готвят така... А, виж как умекна лимончето, да. Но когато се готвят така лимончетата, те не се консумират. Консумират се само когато са на прах. Чакай да го видя това. Чакай. Да. Ма там ти го сложи вече, аз не пропуснах нищо, не видях какво направи тук. Еми, вие много се въодушевихте тук с разговора. Какво направи? Намазах питката с малко хариса, сложих котлетчета, лука. Изкарахме кебаб от чишето и добавим малко кисело мляко. Да, и кисело мляко много имат наистина в нещата, които правят. Да, до умекоти пикантния вкус, който. Оставяме го така и когато се охапваме, се го затваряме самички. Светла и тук сложи малко хариса. Ами да, винаги трябва да има нещо да си чупиш от пичките и да си стъпиш. Просто е... Гледай. Много е харесна тази кухня, много е вкусна. И аз много е харесвам, много е вкусна. Месата са им фантастични за хората, които ядат месо, но и другите им неща, които не са с месо, и супите им харесвам. Съвсем обикновена леща на супа, салатите им са много хубави. Много неща имат. Чудни са. Така, днешното предложение поздравявам специално Тара с него. Да. И ако искаш, почни реклама, ти разкажа за едно мое гаджет. Как ме научи на тази кухня. Ама така, мъжът ти съм гледа. Да, нищо да е. Какво ти готвиш? Не мога да добре. Да. Научила си всичко. Айде да видим. Другата седмица може да откараме цяла седмица на арабска кухня. Колко време бяхте гаджет? Не виждам, не виждам. Добре, кажи, достатъчно рецепти ли си научила за цяла седмица? Да, кажи, вече хвърли бомбата. Добре. Добре. Айде да пъскам една реклама. А след това... Get up on Sunday, as Sunday's my only day.